И какво ста, хора? Аз съм Тробеги и днес искам да ви покажа една нова книга, която аз си взех за Майнкрафт. И тази книга се казва Майнкрафт, книга за тайните на оцеляването. И днес реших да направя такъв малко по-странен клип от обичайните. Извинете, че ми лагва във фейскамерата. Но просто от камерата ми така. Ставам автоба. И сега ще ви кажа горе-долу какво представлява тази книга. Тази книга има неща, които може би от вас не ги знаят. Защото аз, когато съм добър на Майнкрафт, дори имаше неща, които аз дори не знаех. И според мен е готино. Показва как може да направите някакви спектрални стрели. Това са уния жълтите стрели, като оцелите някой сока, той свети и такива. Той се прави по следния начин. Сега ще се опитам да покажа. Това черното е червен камък, да знаете. Има как се прави щит. Има няколко бази, които може да се направите. Това са... Сега ще ги изброя всичките. База на приземно ниво, база на къща на търгове, това е малко тъпо. Въздушна база, подземна база, база в океана, база под водата и това за базата. Може тук ви показват и трапове, как може да направите, например, огнен ров за вода и такива. Това не е трап, ами тук има един трап. Ако някой се опитва да ви изгрифа къща, някакъв неприятел, ви трябва да живеете под този самия трап. И той, като се опита да щупи стената, там зад нея трябва има лава и той ще изгори. Тук има и диаграма на някаква... Знам, някаква приманка къща. Правите си някаква фалшива къща. База, така да кажем, защото тук пише фалшива база. И ви си правите някъде надалеч, другите врагове да си помислят, че ви стрелят и така. Можете, тук има и чертеж на някаква готина. Това е диаграма на къща на ужасите, според мен. Защото човека буквално може да се загуби в тази къща. И показва горе. Показва и силата на някои мобове. Например, ето. На главен пазител е сериозно и 4 главен скелет. На крипъра също е сериозно. Ето го. Чекайте. Добре. Тук мисля, че беше някакви... Ето го Уидъра. Уидър боса. Ето тук. 5 глави и той е критично. Моб бос. И горе-долу това е книгата, които дори има и неща. Даже тук отзад можете да... Чакайте. Тук даже има и неща, където вие можете да описвате нещо, например самостоятелни победи, битва в края, защитата на стената, например, защитавате базата си, къщата ви и такива. Тук пише отбележете своите нови изобретателства. Това е малко тъпо. И хора, горе-долу това е цялата книга. Линк от място, откъдето можете да си купите това, ще има в описанието. И днес с мен е с 3.30 той пожела да участва в клипа, но той не е. Говорим по скайпа. Не съм затворил. Знаете го. Линк към канала му ще има в описанието и горе това е всичко от този клип. Ако ви е харесал този клип, абонирайте за канала ми, лайкнете клипа и напишете нещо в коментар. Абонирайте се за и нас 3.30 канала и ще се видим в следващия клип. Чао!